когато ти каза да тръгнем напред да се помолиш на всички, аз имах толкова много. Обаче аз вярвам, защото ще бъде интелект. И преди да тръгна имам много остра болка тук. Какво? Три херни имам. Дисковите херни. Преди да имам насам към тебе, преди да тръгна, имам силна болка и честно. Всички честно. Искате да го оберем? Да. И каква си му? Съпруга. Съпруга? Да. Искате да го оберем? Да, да, да. Да, да, да. Това е бъсет. А може ли, пасторе, аз от 2 месеца имам във... Вчера след молитвата, да се помолите за мене, аз ви казах, че от 2 месеца ме боли главата и врата, имам болки. Ага. Обаче след молитвата, още в църквата, като се прибрах, аз не можех да лягам лявата страна, защото това всичко ме болеше. Но слава на Бога, тая вечер просто спах като бебе. Цял ден, днеска цял ден, цяла нощ, просто спах като бебе, слава на Великия Бог. Че Господ се прослави. Значи ти имаше болки тук от колко време? От тук 2 месеца. Съпруга ми всички знаят. Аз тука... даже си взех скенер. Да. Имаше болки, не можеш да спиш на тази страна. Не могах да спънем. Просто чак зъбите, челюстта ме болеше. Главата, всичко ме болеше, защото имам операция в главата. Каква операция? Като малка зополука. А-а-а. Да, пана секцията върху мене имам операция и... и други, нали, се главоболи от тази операция, постоянно имам главоболи. Ага. Да. И сега това нещо не те боли? Слава на Бога, нищо ми няма. А, главата боли ли те? Днеска съвсем много малко, много леко е тук, на като огън. Като, да, огън се, като запалка нещо се, но ме гореше. И сега? Сега цялата трепера, просто от вълнение, много съм добре. Слава на Бога. Ааа.